Скъпи съратници и приятели русофили! Сред броени дни на 12 и 13 септември ще се състои Третия международен и 20-я национален събор на русофилите. Тази година съборът ще се състои на местността Паниците край Калофер. Предния ден, на 12 септември, в Казанлък ще се състои Третия международен и 11-я национален фестивал "Пусть всегда будет солнце" за песени и танци. Събора ще е под наслова "България и Европа са по-силни заедно с Русия". Ще отбележим 80 годишната от края на Втората световна война и победата над фашизма. Ще си припомним всички светли дати в историята на България и Русия. Очакваме гости от 11 страни и по традиция хиляди гости от страната. На всички пожелавам весело изкарване, слънчеви дни и часове и добро настроение. Благодаря ви!